On идва вече. Да души мършата. Пускай, бе. Аре, пускай, бе. Ама не, той само дразни, бе. Той само един е обаче. Или. Ще скочи. Има една опашка. Видя ли долу как са му изчезнали пръстите и така? Аз мислих, Ей, то мързли. толкова голяма глава има. Извинявай. Не съм представил се горе. Огромни са много. Ама аз на живо не съм. Това няма къде да съм виждала. Айде, пусни го. Дърпай, бе. Той не може да го захапи. Дърпай. Така го А, мързи, така. че... Този звук ми хареса. Вие как ще направите изкуствени, бе?